Здравей отново! В това видео ще ти разкажа малко повече за топлите вани, които е много хубаво да се правят на крачетата на детенцето и разбира се и за нас възрастните също много прекрасен метод. Така, първо да започнем с това, защо са толкова полезни и хубави топлите вани. Топлата вана за крачетата и също така и вана за цялото тяло по същия начин се прави с морска сол, абсолютно нерафинирана, възможно най-зле изглеждащата. Защо казвам така? Защото именно тази морска сол е непреработена и в нея се съдържат всички полезни елементи и вещества, които се извличат от морската сол. А вече когато се рафинира, тогава вече всичко умира. Установено е, че в морската сол има много високи количества на калций, калий, магнезий, йод, желязо и много други вещества. Именно поради тази причина, когато се накиснат краката или тялото в топла вода с морска сол, тези вещества и микроелементи преминават през кожата в кръвоносната система и ускоряват кръвообращението. Ускорявайки кръвообращението, тялото събира много сериозни сили, за да преодолее бактерии и вируси, които са попаднали в него. Освен, че действа загряващо, действа и по този начин. Затова е изключително прекрасен метод за справяне с вируси, настинки и така нататък. За да се подсили още повече това нещо, сложете и маслата Витагард. От концентрираните, разбира се. Отново в опътването сме посочили колко капки се слагат в двата варианта. В правенето на гореща вана за краката или топла вана за тялото. Така, ако детенцето ви е от 2 до 5 години, за крачетата се слагат 2 капки. От 6 до 10 години 3 капки и над 11 години 4 капки. В долната таблица са упоменати капките, които са подходящи за определената възраст при правенето на вана за цяло тяло. И така, разбрахме защо е полезно, а сега да видим как да си го направим по най-бързия и лесния начин. Вероятно повечето от вас знаят, което е супер и което е прекрасно. Това е средство още от времето на бабините средства и методи и лачи, и то защото има много добър ефект. В този случай какво е хубаво да направим? Първо слагаме от базовото масло, за да може то вътре във водата да се смеси с етеричното масло. За вана за крачетата слагаме една голяма чайна лъжица от бадемовото масло. Така. Слагаме в водичка малко. Топла водичка, разбира се. И пак да предположим, че нашето дете е на 2 години. Слагаме, вече разтръскали сме отново концентрата Витагард и слагаме 2 капки. Сложихме 3 капки, да знаем, слага се 2 капки. И така, когато ги смесим двете, разбъркваме много добре с ръка. Така. След това си избърсваме ръката. И едва след това добавяме ето така една шепа, колкото побере нашата ръка, в водичката. Това е абсолютно достатъчно. Виждаме водата да не е прекалено гореща, разбира се, за нашето детенце. И хоп, детенцето ни слага крачетата вътре в легена. И доливаме гореща вода през 2-3 минутки. Целта е винаги да има топла вода. Всеки път, като доливаме вода, разбира се, детето трябва да дигне крачетата, за да не го изгорим. Аз обикновено си загрявам
си завирам вода в каната, хоп, доливам съответното количество, отново разбърквам, за да преценя, за да видя как е. Ето, водата ми не е чак толкова топла. Доливам си още малко. Хоп, преценявам я. Ето сега е чудесна. И отново слага кръчетата детенцето. Хубаво е около 15 на минутки да седат кръчетата в тази топла вана с морска сол и с етерични масла. Всичко това минава през кожата, влиза в кръвносната система и действа изключително добре за ускоряване на оздравителния процес на организма. Кога се използва? Използва се при първи симптоми. Също така, вече когато са напреднали симптомите, също е много ефикасно средство. И аз го използвам много успешно, ако през студените зимни дни на малкия са му студени краката или са му намокрени. Веднага влизаме в къщи и просто нещо, което правиме, е тази вана. Даже си имаме и наименование. Когато беше малък, трябваше да измислим игра, разбира се, и също силно препоръчвам и вие да си измислите някаква игра, ако детенцето ви е по-малко. И ние го наричаме рибки, да правиме рибки. Когато беше по-малък, за да му бъде по-интересно, си слагах и аз краката в легена и тогава и той си слагаше кръчетата. И той така виждаше, че всъщност няма нищо страшно, че всичко е много приятно. И така свикна много бързо и сега чака с нетърпение рибките, за да няма желание от страна на детето да скача и да тича и да вилне, както често се случва. Аз лично опирам до телевизора, включвам му някое филмче, то гледа и правим рибки. Така че използвайте с пълна сила и това средство, защото е много добро и е безотказно, не само при мен и при много други майки действа. Пожелавам много успех!